Здравейте, мили приятели! Сега ще ви представя на българската фирма на Балевски и Киров със 100% биологична шипка. Шипково масло с витамин D, което е много полезно. И може да ми поръчате на телефон 0889-89-30-98. Шипковото масло с витамин D подпомага дихателната система, спомага за осигуряването на необходимия за организма витамин D. Предназначението е следното. Подпомага дихателната система и спомага за осигуряване на необходимите за организма, необходимият за организма витамин D. Витамин D подпомага производството на над 200 антимикробни пептида, най-важният от които е калелицидин. Естествено, срещаш се широк спектърен антибиотик. Витамин D подпомага помага на тялото да абсорбира калция и фосфора, подпомага дихателната система, осигурява необходими за организма витамин D. Мощно антиоксидантно действие има, богато съдържание на комплекса на полезни вещества, подпомага и активира имунните функции и защитата на организма през есенно-зимния сезон, осигурява на организма незаменимите омега-3, омега-6 мастни киселини и допринася за ускоряването на метаболизма, подобрява физическото и умствената активност и физическото състояние, подпомага и поддържа кожата, действа положително при психически разстройства, сезонни неразположения, депресивни състояния, отпадналост, потиснатост, подпомага сърдечно-съдовата дейност, подпомага нервната система, допринася за нормално, за намаляване на умората и изтощението, подпомага умствената дейност, подобряване на инсулиновата чувствителност, повишава нивото на тестостерон при мъжете, подпомага регулирането нивото на инсулина. Съдържанието съдържа се 100% биологична шипка. Препоръчва се да се приема две капсули на ден, сутрин, обед и вечер, по две, три пъти на ден.